Паганела байк парк. На върха. Всички ще карат Top Gun накрая. Аз ще се пробвам да фана черната. Да видим на къде. Няма влизам в тая. Добре, това е. Така. Караме черна пътека. Дами и господа. Оп. Понеже аз не харесвам флоу, такива центрофуги, които да те обръщат с главата надолу, предпочета да карам тая. Тая си е командурник. Йо! Ръце! Тук не е за пешеходци, имаше табела в началото на пътеката. Йоу! Тъй... Пътеката е от малко каменистите, само да ви кажа, и не е чист флоу, боч флоу. Това се нарича боч флоу с въртене. Дръж. Директно газим. Йо. Ло. Така. Включване номер 1 или 2. След поляната с кравите разбрах на къде е пътеката. Много тъпо, че трябва да откопчаваш пастилите на кравите, за да мога да минеш, но те пък си ядат там пасъци. Така. Върнахме се в пътеката, да видим колко още пъти пастилите ще я пресекат. Така, като го изключим това, пътеката е малко грешна линия. Съдържателна. Така както се вика. Камънчета. Чекълче. Ботъм. Така. Много хубава готина горска пътека. Оп. Тук бих казал, че пускаш спирачките и си ти. Предполагам, тук пресичаме Top Gun-а. Той е мост. И продължаваме по черната
може би е там. Добре. Какво става тук, бе? Какво става тук, бе? Какви са тия змийки тук, бе? О, добър скок, добър скок. Тук влизаме в топгъна. О, не, продължава отстрани. Да, не обичаме флоа, не обичаме флоа. Макар че ще направим едно скокче. И влизаме пак в боча. Еми да, долната част на Top Gun. Червена фол пътека. Сега ще ви покажа какво не харесвам. Ей такива виражи, центрофуги с огромни вече тук в байк парка. Така че тук е доста намазано. Брейкинг бъмпове. Нямах скорост за тия скокове. Ама, тая е доста добре. Нищо общо с горната. Нищо общо